един това добър да станат отбор. едно цяло, както ние казваме, 12-950 оценка, която няма нужда да бъде коментирана. Тя сама по себе си казва всичко. Сега ансамбълът на Италия, един от двата отбора, доколкото знам, които те готвят. Много промени в техния състав. Заявиха в началото на годината, че ще обиграват и двата отбора и който се пребори. Това не им е първи старт за тази година. Видяхме ги вече веднъж, но това пък е световна купа, така че отговорността е много по-голяма. И конкуренцията. Също. Не се получи. Много видима промяна в темпото. За съжаление, нищо общо с пеперудите на Макарани. Това